Здравейте, казвам се Евгения Раданова и съм трикратна олимпийска медалистка, също и единствената участничка в зимни и летни олимпийски игри. Най-силните си страни на пистата определям преди всичко моите физически качества, също така моя характер, моето желание за победа. Чувала съм, че имам силен характер. Щом другите го казват, вероятно е така. Зимната приказка на Жени Раданова започна преди малко повече от 30 години, именно тук, на стадион Юнак, когато моите родители ме доведаха да карам кънки. Първият момент в моята кариера, който и до ден днешен си спомням, беше идването на парзалка Юнак и голямата опашка, на която се редих, за да чакам, за да получа своите кънки. Втория момент, който е много специален и ценен за мен, е моментът, в който направих първия си световен рекорд на 500 метра, световния рекорд, който се задържа повече от 8 години. Авантюрата стана мечта, може би след първото състезание, на което участвах в Унгария в далечната 1987 година. Заминахме голям отбор, състезатели по фигурно парзалене, хокей и по шорттрек. Състезавахме се срещу всички останали европейски отбори. Това е мястото, на което видях, че кънките за шорттрек всъщност са съвсем различни от тези, с които аз се състезавах в момента. Това е място, в което смятам, че се наистина влюбих в този динамичен, атрактивен спорт. Това е състезанието, в което само на старта бях със своите конкуренти. След това, много бързо, те направиха голяма преднина и това е, може би, нещото, което ме предизвика един ден и аз да бъда с тях. За първи път моите конкуренти започнаха да се съобразяват с мен през 1994 година на световното юношеско първенство, на което заех 8-ма позиция. През далечната 1994 година дойде един състезател от Швеция, докато карах кънки и каза: "Можеш ли да ти погледна кънките?" И аз се почудих защо, но му ги дадах. Погледна ги и каза: "Знаеш ли, че с тези кънки никой от твоите конкуренти не би могъл да те победи?" Беше ми любопитно и попитах защо. Той каза, че кънките за моя спорт се изкривяват с дъга на нашия остър завой и по този начин много по-бързо и много по-лесно се преминава този остър апекс и завой. Точно 3 месеца преди зимните олимпийски игри в Солт Лейк Сити, след като бях спечелила олимпийската квалификация именно на парзалката, където щеше да бъде олимпиадата през 2002 година, връщайки се няколко дни след това на тренировка в София, получих травма, която ме извади за
може би завинаги от строя в тези две седмици след това. Смятам, че ако това нещо не се беше случило, моите възможности за злато в Солт Лейк Сити биха били много по-големи. По време на Олимпийските игри в Солт Лейк Сити, между полуфинала и финала в дисциплината 500 метра, имаше точно 15 минути, в които аз от място, където събуваме своите кънки и отиваме от другата страна на пръзалката, за да се обуем отново за финала, срещнах Иван Славков, батето, който за мен в тези години беше изключителна личност и ми каза: «Жени, бързи, защото да чакам на финала, на стълбичката, на най-голямото и високо стъпало». От 2002 до 2006 година, всяка сутрин и всяка вечер заспивах с една единствена мечта и това беше олимпийското злато. Битката в Торино всъщност беше много дълга, тъй като беше изключително силно състезание. Появи се още една поредна, много силна китайка, която само за 29 000 победи това, което беше моята голяма мечта или олимпийската титла. В началото изпитах силно разочарование, тъй като всъщност на 501-я метър се виждаше, че аз съм първа, но там, където беше финалната линия, моята конкурентка от Китай всъщност беше спечелила олимпийската титла. Изпитах много силно разочарование, но с времето осъзнах, че моите конкурентки от Азия са избрани от над 1,5 милиарда души и всъщност трябва да бъда горда, че съм била тяхна конкурентка. В Торино се усещах като вкъщи. Много голяма част от периода от 2002 до 2006 година аз водех своята подготовка с националния отбор на Италия и чувствах, че съм в своя дом. Какво научи от живота там, от манталитета на италианците? Това, което научих от манталитета на италианците, е, че винаги са готови да ти подадат ръка и винаги вярват в конкуренцията и в това, че по-добрият ще победи. На кого си благодарна за кариерата и за това, че си българката с най-много отличия от бяла олимпиада? На кого съм благодарна? Има много хора, на които трябва да благодаря. Но преди всичко това е моето семейство, без което никога, може би, нямаше да стоя тук пред вас днес. Как се качи от кънки на колела? От кънки на колела се качих, когато един възрастен човек от Федерацията по колоездене ме срещна на улицата, който познавах тогава само по физиономия и ми каза: «Абе, момиче, ти що не се качиш на едно колело?» Аз го погледнах и се усмихнах и аз му казах, че по принцип карам колело. Той каза: «Не, аз имам предвид да дойдеш на колодрума». И аз казах: «Ама как да дойда на колодрума? Аз съм състезателка по кънки». Той каза: «Няма нищо, има много кънкьори, които карат колело». И аз, за да не го обидя, реших, че ще отида на колодрума, тъй като го познавах от доста години и без това не се сещах как се казва. Отидах на колодрума и видях една писта, която беше толкова стръмна, че направо ми настръхна косата. След това ми извадиха едно колело хората. Гледам аз колелото и виждам, че то няма спирачки. Питам: «Мога ли да бия контра, както в повечето случаи се спира с колелото?» Той казва: «Не, трябва да спреш, да въртиш краката си, с тях се спира». И аз обаче си помислих: този човек, след като е решил да ме покани, значи видял нещо в мен. И така се качих на колело.
Качването ми на колело, на специално колело на писта, беше изключително предизвикателство за мен. Треньорите ми казаха, че след 4 месеца има състезание, което ако спечеля, ще мога да участвам в летни олимпийски игри. На това състезание срещнах състезатели от Азия и в един момент имах чувството, че имам дежавю. Има китайки, има корейки, но всички сме на колело. Може би това беше допълнителен стимул за мен. И така на това състезание, което се казваше Световно Б първенство за държави, които все още нямат квота за летните олимпийски игри в Атина, аз спечелих и участвах в Атина на летните олимпийски игри през 2004 година на колоездене на писта. Когато отидах на първото си международно състезание по колоездене на писта, отидах с едно колело, което беше произведено през 1960 година, а колелата, с които моите конкурентки се състезаваха, приличаха на космически такива. Гледаха ме и естествено се подсмихваха. Знаех защо, чувствах се абсолютен аутсайдер сред тях, но когато започна състезанието, нещата се промениха или поне започнаха да ме гледат по малко по-различен начин. Това е първото състезание, на което участвах и което спечелих. С кои илюзии за родния спорт се раздели, когато беше служебен министър? Илюзиите, с които се разделих, докато бях служебен министър, е, че всичко може да стане веднага. Да, някои неща зависят от теб и можеш да вземеш бързи решения, но не и да оправиш целия спорт за толкова кратко време. Вярвам, че всички хора, които са решили да се занимават с политика, трябва да носят отговорността за решенията и действията си на своите избиратели. Повече от 10 години работя като треньор. Дълбоко в себе си имам надежда някой от тези деца, вече по-големи състезатели, да стъпи на световния връх в елита на моя любим спорт. Да работиш с деца е най-голямото предизвикателство за мен, особено в началото, когато нямах никакъв опит. Спомням си, че на първата тренировка дойдоха над 30 деца, всичките лежаха по леда, ближеха го, а аз трябваше да ги накарам да се изправят и да започнат да пазят баланс и равновесие. Гледаш ли към хоризонта или зад него днес? Мечтаеш ли още? Разбира се, все още имам своята голяма мечта. Аз не стъпих на големия олимпийски връх, но надявам се някой от хората, с които ние работим, да го направи и за нас.